родители. Много се радваме всички, че присъствате на този много важен момент за нашите деца, защото ние заедно с всички. Предполагам, че и вие сте по-вълнувани от нас, защото това е един много важен етап от живота на нашите деца, нашите ученици, а именно получаване на удостоверенията за завършен първи клас. И съответно вече вие сте. Ние вече сме грамотни. А това е, предполагам, най-важното и най-ценно за вас нещо. Вашите деца да вървят нагоре, нагоре, стремено по стълбицата на знанието. Премина наистина една година, в която имаше... беше много шарен тази година. Като казвам жалко, може много. Шарена година в смисъл такъв, че имахме и добро, и зло, и всякакви моменти, разбира се, като в живота, всяка вид може да видите само добро и само лошо. Но всички тези малки дечета, които виждате тук, израснаха много. Много се бориха, беше много трудно, имаше моменти, в които аха да се откажат, но го направиха, защото са едни малки борци, така ли е? Да. И вече с гордост могат да заявят, че са пристъпили второто стъпало на, така да се нарече, на стълбицата на знанието, защото пък най-важният и най-запомнящият се клас, всъщност, в живота им ще бъде първия и последния, който тогава, ако се даде показвате, ние кога ще сме такива, когато имаше изкарване на референти, има още малко клята и задете. Не, много е малко. Айде да кажем, че е. И така, днес сме тук, всички сме развълнувани, сме тук, за да покажем колко сме пораснали, колко много знаем и как сме защитили вашето доверие и родители. Аз просто като начало искам само да попитам, мисля, че вие помните ли първия ден, в който прекрачите време на това училище и с какво ще запомните първия учебен ден? Да, ще запомня първия учебен ден, как госпожата ми подаряваше подаръци. Тя ми подаряваше и магнити, играхме в стаята игри. Много хубаво беше, отвън имаше нещо, кой ще каже какво беше първата програма в работа. Какво е сега? Това подказахме стихотворението. Точно така. Помните ли, че част от вас, от вашите ученици, участваха в празничната програма за откриването на учебната година? Това е много голяма почет и чест, защото всички ученици бяха подредени. Помните ли? Или само аз спомням? Почувам? Да. Да. Добре, как всички бяха подредени отпред, колко празнично беше. И наши ученици имаше, които някои поеха ключа на знанието, други имаха стичета, които казаха. А живот и здраве години навече, тъй като има записан личица в групата, която ще пеят. Има колко вечетини, също 7 роли, изявени такива певчески умения имат. И те също ще участват в бъдещите, настоящите празните програми на училището, не само в училище и извън училище. Знаете, има много събития, които се организират извън училище. И така си съм да доясвам. Да ви дам думата на вас, мили ученици, да вие да се покажете пред вашите.